Лесна работа! О, Току-що свинята дебело счупи стената, за която няма пари да плаща. Тати! Ти счупи стената! малка пукнатина. Снимката няма да я покрия, ама определено корема ми ще. Пукнатините се виждат, тате. Да, Чак сега ли осъзна? ще ги запълня. Да не нацапаш, тате. Единственото, с което мисля да нацапам е мистериозното ми кремче. Излиза! Дади Пик е толкова дебел, че счупи стената само с теглото си. Дади! Ти наистина бутна стената. Добро утро, свини. Дали мама ще забележи? Много ясно, че ще забележи, не го ли виждаш и ти? Какво правят? Тези малумници. Surprise, motherfucker!